Лошите навици състаряват, лошият грим също. Точно за това решихме да си поискаме безплатни съвети за това как да изглеждаме по-свежи с помощта на грима от нашия гримьор Ева. Това, което виждате, никога не трябва да го правите. Първо, червилото е твърде силно. Второ, очите са много силно гримирани и много тъмни. И трето, ружът е прекалено силен и скулите са твърде много засилени. Това трябва да изчезне и на негово място да се появи лек и свеж грим. Ева вече е готова с грима, който според нас общо взето я прави да изглежда по-млада. Има едно основно правило, което всяка жена трябва да знае. Колкото повече са годините, толкова по-малко трябва да бъде гримът. Поради тази причина сенките, които вече са сложени на очите, са много леки. Единственото нещо, което е сложено, е тъмен молив, черен, който е разнесен с помощта на четка и пастелени нюанси на сенките. Хубаво е те да не бъдат с перлени оттенъци, напротив, трябва да бъдат матови, защото блестящите сенки отразяват светлината и ако имаме бръчици по очите, те си личат ужасно много. Едно от най-важните неща, които трябва да знаем, е как да подберем правилния фондютен. Фондютенът се тества последния начин. Слагате малка част на ръката си и го тествате на лицето си в долната част на бузата. Общо взето, хубаво е фондютенът, когато е предназначен за ежедневието, да бъде транспарантен, прозрачен и да не бъде силно покривен, тъй като мимиките по време на деня общо взето ще подчертаят всяка наша бръчка. Така че лек фондютен, който да съвпада идеално с цвета на нашата кожа. Другото нещо, което е важно, никога не слагайте много тъмно червило. Използвайте лек гланц и тъй като общо взето с течение на годините се появяват едни бръчици на устата и е много неприятно, когато червилото или гланцът се разтекат по самото лице. Хубаво е да сложим молив. Когато избирате молив, избирайте го да бъде в абсолютно същия цвят, какъвто е цвета на гланца, който ще сложите. След като сте сложили моливът, поставяте гланц. Ето това е малко грим, но пък поставен на правилните места.